господа, аз съм Симеон Сакачев, от това моя колега Алекси Пенчишев. И сега ще представим отбора Малко са ми випи зъбите. да. Отбор на неандерталците, да се пренесем към футболното шоу. Здравейте, аз си бъркам в носа. Здравейте, драги зрители, аз съм Рамислав Антоновски, тук пряко от 96-то Макалица и тук съм за спортните новини. Елате с мен, тук ще представим тук новото попълнение на Ямайка и ще чуем няколко Пица! от този неандерталец. Нека да ви чуем. Здравейте. Бейгроуч. Здравейте. Здравейте. Това е вашията. Мисля да кажа много попълнение, но не знам дали това ще свърши работа. Какво мислите за него? Купихме го от Фека Скаличи. Приехме го там в някакъв неолит. Момчето беше доста пропаднало. Дадохме му един камък, той почна да жонглира с него. И оттам видяхме неговите футболни качества. Вие, доволен ли сте на него, защото в този тим и тя. Кажете? Онуга! Благодаря ви, това беше от нас тук с Нуга! Ще ви спика една чушка между другото вечер. Благодаря. Онуга! Чушки! Нека се прегърнем тук. Онуга! Нуга! На дерталеца може да ме пусне. И това беше за сега от нас. Ще се видим след броени минути. Здравейте, аз съм Рамислав Антоновски. Това са тези две, по-скоро личности, които ще говорят тук с нас. Ето тук този човек тук сам ще се представи. Аз съм Пишмир Иванов. Това момче тук с ето това притежание. Нека почнете да говорите. Аз ще оттегля, защото моят колега, така позната, има проблеми с простатата. Има реклама за това, нека се оправи и да започваме с тези приятели. Здравейте, дами и господа! Днеска Реал Мадрид победи с 2-8 отбор на извънземни. Здравейте, аз съм Пишмир Иванов Баретото и ще ви представя останалите спортни емисии от волейбола. Григор Димитров се класира напред в баскетболното издание Супербол. Аз искам да кажа, че баскетболният клуб Левски се класира напред в тениса. И тогава